България. Село Комарево, област Плевен. Вадерщат отново в България, с нова амбиция. Да се засеят над 3000 декара слънчоглед за 24 часа. Тайтън Машинари България приема предизвикателството. We have a very strong partner, Taytan Machinery here, and we did it last year in Ukraine, and this year we were searching for a new location to plant sunflowers, and the conditions proved to be perfect here, so we decided to go for Bulgaria. Машината е работила 1-2 дни, всички настройки по нея са направени, не очакваме никакви изненади. Това е идеята. Идеята е за по-големите фермери, за да засеят това, което ние очакваме да се случи днес, около 3 или над 3000 декара. За да се направи едно такова нещо, обикновено трябва 24 или 32 или 36 редова сеялка за такова нещо. Тоест площите, които били засети от една 36 редова сеялка, ще бъдат засети с една 12 редова на Вадерщат. Днес сме се събрали тук на това поле да направим опит да засеем около 3000 декара слънчоглед с 12 редова сеялка на шведската фирма Вадерщат. Моделът е Tempo Air. Трактора, който използваме е Magnum 340, кейс Magnum 340, оборудван с двойни задни гуми. Сеялката е заредена, готова с слънчоглед. Обемът на бункерите семена е 70 литра. И средната скорост, която ще се опитаме да достигнем е 20 км в час, като на места ще се работи по-бързо и надяваме се всичко да мине успешно. Предизвикателството започва. Време е да се преодолеят граници.